Твой ден се завръща след рекламите, време за още икономика. Според данни на Българската народна банка, в края на май жилищните кредити са 21 милиарда и 800 милиона лева и нарастват на годишна база с 25% почти. Потребителските кредити възлизат на 17 милиарда и 950 милиона лева и се увеличават с почти 14% спрямо май на 2023 година. На годишна база другите кредити, като тук се включват и средствата отпуснати на сдруженията на собствениците по Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради, нарастват с 6,3%, като достигат 418 милиона лева. По тази тема ще говорим сега с Иво Димитров, кредитен консултант, и Добромир Ганев, експерт по недвижими имоти. Здравейте, господа. Здравейте. Господин Димитров, дайте да започвам от вас. Да. Най-вече, защото ми се струва, че бумата, кредитиране, цените на имотите са толкова тясно свързани, но проблема като че ли идва от банките. Вчера погледнах отново, средната лихва ипотечна е около 2,5%. Абсолютно вярно. А защо това да е проблем обаче? Защото никъде. В Европа е на обратния тренд. Еми... За първи път се случва да нямаме трансмисия спрямо политиката на Европейската централна банка. Изглежда притеснително. Особено имайки предвид, че банките финансират инвестиционни кредити, потребителски кредити на по-висока лихва. В момента доста по-висока. Абсолютно вярно. Но въпроси и отговора са едно и също случая. Няма възможност за директно трансмисия от решенията на Централна Европейска банка, тъй като към днешна дата решенията за българската банкова система в тази си част се вземат от БНБ. А освен номиналния размер на лихвата 2,5, както казахте, средната към момента, далеч по-интересно е начина на формирането и лихвообразуването. Към момента, поради изчезването на аналога на Юрибор, Софибора преди 6, може би 7 години, вече знаете, референтният лихвен процент или променливата в лихвения процент, който договаряте с банката, се базира в голямата си част на средно претеглена цена на депозитната база. Забележете, депозитната база, без да се уточня тя дали е в лева или в някаква друга валута. Просто принципа на лихвообразуване е фундаментално различен от тези, които има в Европа, примерно. Господин Ганев, търсенето на имот или увеличава цените им, или ниските лихви по кредитите стимулира хората да теглят кредити и да купуват апартаменти? Яйцето или кокошката е първо? По-скоро са повече факторите, които влияят позитивно на пазара, но да, със сигурност една от причините е свързана с добрите оферти на банките, с ниските лихви, но не е само това причината, това трябва да се разбере. Все още в България сделките с ипотечно финансиране, някакво ипотечно финансиране, са максимум 50-60% в София и до 35% в останалите големи градове. Тоест основният пазар все още се движи не толкова от получаването на някакво финансиране. Втората много важна причина е свързана с очакванията по отношение на позитивите след приемането ни в еврозоната. Някои икономисти твърдят, че освен всичко друго, на този пазар влияят и няколко милиарда, около 10 милиарда лева, които са в сивата икономика и които вероятно преди влизането ни в Европейския съюз ще трябва да преминат в някаква друга форма. Това беше поне изявлението преди около месец от един от сериозните макроекономисти в страната. Има и много други фактори, позитивно действащи. Увеличават се българите, които даже вече е позитивна тенденцията на съотношението за връщащи се българи дългосрочно и заминаващи такива. Това е тенденция вече от 4 години. Няма как тези българи да не влияят и на пазара на недвижимости. В крайна сметка пазара на недвижими имоти, най-вече жилищния, отражение. Той не е първопричина. Той е отражение на много позитивни посоки на макроекономическите макроекономическата ситуация в страната. Господин Димитров, 2,5% лихва взимам ипотечен кредит за следващите 30 години. Тъй като обаче най-вероятно, почти съм сигурен, масово тия договори се изключват с плаваща лихва, която може да се променя през годините, поправете ме, ако греша, това означава ли, че очакването, предположението е, че лихвата по депозитите, тъй като се корелира, ще остане нулева през всичките тия години. Не е ли малко смело това очакване? Ами,
той е причинно-следствена математика. Лихвите са такива поради изключително добрата ликвидност на системата. Кога една банка се обръща към публиката и респективно купува пари, предлагайки лихва по депозите? Когато не може да си осигури необходимата и ликвидност от пазарите или, по-простичко казано, единствено само когато имаме силно нарушена ликвидност на системата, тогава единствено тогава банките ще... Сега сме в обратния тренд, банките продават пари. Именно. В този ред на мисли, в средносрочен план няма видима причина лихвите по депозитите да пораснат значително, камо ли рязко. В такъв случай, защо наблюдаваме последните няколко месеца, няколко доклада на Българската народна банка, няколко пъти имахме предупреждение, че трябва да се наблюдава този пазар, че нещата може да излязат извън контрол. Включително, знаете, главният економист на една от големите български банки предупреди, че в някои райони на София заради кредитирането, лекото кредитиране, може се надуе балон на имотния пазар. Познаваме се, наистина разкошен економист, един от немногото. Крайна сметка, той имаше и малко по-различна прочит и гледна точка. Не е точно директно посланието. Иначе казано, БНБ си върши работата, поне към момента може да я върши и пряко отговаря за нашата банкова система. В този смисъл, през капиталова адекватност, през минимални задължителни резерви, тя си върши нейната работа. Включително и от преди месец беше доклада, в който се вмени и 3-месечен, т.е. достатъчно така кратък период за мониторинг на системата и управление на така наречените пруденциални рискове, нали, каквото и да включва това. Тоест, минималните задължителни резерви са призвани да управляват ликвидността на системата. Миналото лято по това време горе-долу беше. Минималните задължителни станаха от 10 на 12%. Това автоматично изтегли от системата близо 5 милиарда лева. Това е един от инструментите на банката и тя ще имаше работа. Зрители, че минималните задължителни резерви са част от парите на банките, привлечения капитал, които те трябва да задържат като резерви, за да не ги разхвърлят. Абсолютно вярно. На всеки 100 лева, 12 лева се задържат в Централна банка като минимални задължителни резерви, казано най-семпло. Още 2% автоматично отиват в фонда за гарантиране на влоговете. В този ред на мисли, банката взима на депозит 100, работи с 86 останаха. Да. Господин Ганев, тезата е, че българите, завръщат се от чужбина, защото очевидно има такъв тренд, успяват да повлияят на пазара на имоти, много интересно и е подкрепено от доста икономисти през последните няколко месеца. Възможно ли е обаче чак до там да стигнем, че те да успяват да изкупуват кеш буквално около 60-70% от имотите в провинцията? Доколкото разбрах такива числа, ми казахте, около 35-40% там се финансират през кредити. Чак за такава голяма маса пари ли говорим, защото това означава буквално нова икономика? Още една голяма причина, освен тези, за които стана дума вече, е свързана с надвишаващото търсене, търсенето надвишава значително предлагането към настоящия момент. Много от собствениците на така физически лица на имоти, готови имоти, предпочитат към настоящия момент, даже не сега, само последните няколко месеца, да изчакат последващ момент, точно поради покачването на цените и този процес, всъщност продължавайки вече няколко години, ги кара да спрат с продажбата и да изчакат по-добър момент. А в същото време започнатото ново строителство не може да, и това показва данните, не може да задоволи достатъчно сериозното търсене към настоящия момент. Само ще ви дам някои цифри. Започнатото ново строителство през 23-та година е с 12-15% по-малко в големите градове от същия период 22-та година. Мога да ви кажа, че в София, например, към 32 000 са сделките миналата година, само 10 000 единици са започнати като ново строителство. А картинката през началото на годината не е по-различна. От 7200 сделки за първото тримесечие, 2500 са започнатите нови и жилищни имоти за същия период. Разбира се, има много условности в тая статистика, но все пак тя показва достатъчно
ясно и категорично, че предлагането е значително по-малко и на ново строителство, което не може да задоволи спрялото предлагане, вторично предлагане. Така, това означава ли? Е един много сериозен. Господин Димитров, господин Ганев, това означава ли, че цените на имотите очакваме да продължат да растат поне до влизането ни в еврозоната? И след. Ами, мен ми се струва, че така ще отчетем, но и друго трябва да кажем. Точно тези хора, които са спрели това предлагане очакват нещо да се случи, представете се тази голяма група хора, ако излезе в един и същи момент на пазара, да речем в онзи период преди влизането ни точно в еврозоната. Това вероятно ще окаже точно обратно въздействие. Така че, ако все пак продавачи вторични имоти имат желание да продават и нужда, според мен няма нужда да изчакват толкова дълъг период от време, още повече цените в момента са много добро ниво. Господин Димитров, стига се до един момент, в който банките финансираха от 92 до 96% от ипотечен кредит от цената на имота. Още ли се прави това нещо, имайки предвид, че определено има затягане към хората, които могат да получат банков кредит за своя имот, и не се ли прекали? 96% е твърде много. Да не говорим, че другите 4% се взимаха като потребителски кредит. Това, истината е, че това е доста частен случай. Категорично. Да, разбира се, да, най-хиперболизирания, да, но е факт, че го имаш, да, на пазара. Масовата практика или средната претеглена не е 96%. Процента финансиране зависи много и от клиента, и от имота, и от вида строителство, ако щете, и от района, в който се намира. Нали, те варират от 60 до 90%, нали, официално. Всички тези фактори са на масата, те се кръстосват, така да се каже, и тогава се определя процента финансиране, който банката е склонна да даде за този имот. Респективно, тя си претегля риска, погледнато и строителство, и район, статус на клиента, и самото състояние, и локация на имота, и прочее, прочее. Тоест, тези 96% дори са от пазарната оценка, нали? Това е правилото. Uh-huh. Не са от стойността на имота. В този ред на мисли, ако по някаква стечена обстоятелства имота е една идея подценен, като сделка, а пазарната оценка казва, че реалната му цена е една идея по-високо, да, тогава, единствено тогава може да стигне тези 96%. Тъй като 90% от пазарната може би означава 96% от договорната цена. Разбрах ви. Господин Ганев, накрая вашата прогноза. Как ще върви този пазар? Нагоре-надолу очаквате ли корекция, каквато най-вече се очакват някои от нашите зрители, които искат да купят по-евтино? Вижте, трудно може да се прогнозира дългосрочно. Считам, че следващите 6 месеца може би няма да има особена промяна. Надявам се голяма част от инвеститорите на пазара да бъдат по-активни, за да могат да запълнят тази празнина от предлагане, а част от собствениците, които имат желание да продават така или иначе, да не изчакват някакви бъдещи моменти, защото това може да се отрази негативно на продажната стойност, която те ще получат. Има много рискове, винаги има много рискове в системата. Те могат да бъдат свързани с най-различни събития. Най-вече свързано е с покачване на лихвите, подобен риск, с влошаване на макроикономически параметри, като повишаваща безработица или пък понижаващи доходи, но това не се случва към настоящия момент и като че ли няма изгледи. Другите рискове, които са така извън нашите възможности да бъдат контролирани, са свързани, разбира се, с геополитически промени, с политическа обстановка в страната и някакви сериозни кризи. Но не забравяме, че последните 4-5 години са едни от най-силните за българския пазар и точно в този момент ние преживяхме доста политически кризи и продължаваме да живеем в такива. Така че, може би, покупката на имот в такава ситуация е едно решение за семейството в страната. Добре, благодаря ви. Господин Димитров, към вас дайте да дадем няколко съвета накрая за хората, които
се мятат върху ипотечен кредит, искат да купят нещо. Сега ли е момента за пазара? Какво трябва да преценят спрямо своите доходи и спрямо дългосрочното си положение? Какви са вашите няколко съвета за такъв тип зрители? Първото и най-важното е да скочат колкото им позволяват възможностите. Нали? В никакъв случай не трябва да се търси имот, който извън възможностите. Критично важно е това търсене предварително да се бюджетира и да се знае какво търсим и колко можем. В тази връзка съотношението на дълг-доход, тук нали, съществува една мантра за 30% категорично измислена, няма такова животно, то също е персонално и индивидуално. Някакъв такъв обобщен сценарий е по-скоро 50%. Банките работят с това съотношение и скоринг системите, повярвайте ми, са доста софистицирани, тъй като немалка част от икономиката ни към днешна дата е все още в някакъв сив сектор и имаме огромно разминаване между реални и официални доходи и така нататък. Нали? Не е приложима някаква мантра 30% на килограм. Не върви, не работи това. Последните оценки са само за 30% сива икономика, най-вероятно. Говорим за доста сериозни. В тази връзка, дали сега е момента, така вадейки контекста на това, което чухме от господин Ганев в момента, очакванията за цените на имотите, имам лоша новина, не са положителни, няма да паднат, няма причина да паднат. Напротив, задава се поредната свръхликвидност. За пример, освен 10 милиарда по така експертни оценки свободни пари на пазара, така да ги наречем, самото приемане на еврото, само един пример, минималните задължителни резерви в еврозоната, знаете ли колко са? 1%. Вече са 2, но да. Нашите са 12, там са 2. Ще се върнат, да. Нашите се върнат на 10, но да. В този ред не мисли, ако 2% нагоре са 5 милиарда лева, от 12 на 2 колко пари отиват обратно в системата? Тук това е професионален спор. Може би големите банки ще изтеглят ликвидността в майките си в Европа. Да, може но, би. Да. Но е твърде вероятно да тези пари да остават на пазар. Добре, много ви благодаря. Иво Димитров, кредитен консултант, и Добромир Ганев, експерт недвижими имоти. Говорихме си за цената на имотите в България и за все по-увеличеното кредитиране от страна на банките. Знаете, 25% увеличение на годишна база. Въпреки това, експертите в студиото казаха, че няма нужда да се притесняваме. Предлагането отговаря на търсенето, търсенето отговаря на предлагането. Въпреки това, мислете, когато взимате ипотечни кредити, никога не надхвърлите собствените си възможности. Тогава става страшно. Сега новини, после реклами и се връщаме в студиото.